След 1989 година всички неща от този период просто всеки се дистанцира от тях и просто изчезнах. Много неща са унищожени. Такива ценни неща, дето илюстрират историята. И като и хората престанат да си спомнят за този период, и тя картината тотално се изгубва. И след 20, 30, 50 години някой дори да иска да си я припомни, то няма как. Като отвориха границата до Гърция и ходихме до Триград, случайно се озовахме в това село, спахме в едно училище и там намерих първата плоча, която има в музея на Тодор Живков пред 12-тия конгрес на партията или нещо такова. Беше с печат, хареса ми. Така от пръв поглед си я прибрах в раницата и я носих едно 3-4 дни пътешествие. И оцеля, и сега и толкова години се муташе насам-натам по разни къщи, където живеех, и после и до ден днешен си с мен, сега е в музея. И така се започна долу-горе с разни такива неща, дето случайно попаднаха, след това вече е целенасочено всичко, което е свързано с това време. Имаше една идея в един момент, като станаха много нещата, си виках 100% ще се появи музей. Държавата ще направи музей. Вече имаше в Прага, в източна Германия, имаше музей. И си викам и тук ще има. Така и не се състоя. И като събориха мавзолея, вече се разбра, че никой въобще не мисли за тази история. Просто решихме накрая ние да го правим този музей. Ако мавзолея, примерно, се беше превърнал в такъв музей, ще да е най-посещавания и най-икономически рентабилен музей в цялата държава, това съм абсолютно сигурен. Защото няма турист, който да посети такава бивша соцдържава и да не отиде в музея на комунизма, особено ако се намира на такова място, на каквото се намираше мавзолея. В края на краищата направихме сградата и ги подредихме тия неща. Не знам дали въобще е възможно да се здобие с някаква регистрация. Предполагам, че не. По-скоро по-лесно ще е да регистрираш игрална зала за хазарт, отколкото музей в България. Предполагам, че за хазарта има хубави правила, обаче за музей няма никакви и когато няма правила, всеки може да ти каже каквото си иска. Сега целенасочено хода по битаци, разни такива бити пазари, малко в интернет. Гледа да не купуваме скъпи неща, които имат някаква там нумизматична стойност или въобще някаква стойност. Не гледаме, да може да пресъздаваме епохата, а не да сме някакви колекционери и да притежаваме неща, които струват пари. Липсват доста неща, много неща. Много неща с времето се унищожиха безвъзвратно. Трудно могат да се намерят. Ама се си мислим за един правец, един компютър правец. Да намериме. Ако може и работещ, ама вече все повече губим надежда. В един склад имаше някъде, но не могат да ги продадат, защото са бракувани и трябва да се унищожат. И няма начин как да излязат от този склад и така. Ще опитваме още. Предполагам, че един ден ще се здобием. Това, дето преди беше лесно, сега е по-трудно и обратното. Тогава, като че ли
врага беше ясен, така човека, който ти пречи на свободата, беше ясен. Висеше там, да речем, на един портрет и ти го знаеш. Всички го знаеха, нали? Сега въобще не е ясно кой е. Седи някъде там зад нещо скрит и така ли никога няма и да го видим. Така. Но тогава имаше правила, точно знаеше ако ги познаваш правилата, може да се нагласиш по някакъв начин и да ги вървиш нещата, да ги вършиш по твоя си начин. А сега като няма правила, по-трудно трябва всеки ден да се адаптираш към нещо си, към някого. Много бързо се сменят нещата. Да, беше време, можеш да отидеш в някой, примерно, завод и да кажеш, аз съм артист и ще правя все едно какво. Може и да е най-голямата дивотия, тия хора там въобще не разбират за какво става въпрос, но нямаха нищо против да ти помогнат. И той сега функционира това. Ние така се здобихме с хладилника на кмета на Велико Търново. Просто аз го видях остава в един коридор на данъчната служба и понеже търсихме такъв хладилник, но просто не успяхме да намерим. Измислихме една система, където отидохме, казахме, че това ни трябва за реквизит за някакъв спектакъл и ние отидохме там и си го взехме. Ако ще се реставрира нещо, трябва да е специално трябва да си носи времето. Ето този бюст, примерно, той не съществува такъв бюст, който всички са били гипсови, всички са с някакви дефекти. Самото пренасене, почистване, примерно този бюст е стоял в някой киносалон или кой знае къде. Нормално е да има по него разни белези от това нещо. Същото е с колите. Сега имаме няколко коли в музея. Скоро решихме въобще да не ги реставрираме. Всички почнаха да реставрират соцавтомобили. Давахме сметка, че то всъщност какъв е смисъл да ги реставрираме. Като ги реставрираме, те ще си станат едно нещо излязло от завода. Човека вътре изчезва. Така всеки автомобил си. Те фактически с пререставрация се заличават следите. Ти като го замажеш и като го изчистиш вътре, то му смениш тапицерията. Не остава нищо. По-добре да си стоят така, да си стоят в този автентичен вид. Може би да се консервират, ама не повече. Всъщност аз не съм спасил точно Вели. Аз съм спасил нещо, дето някой човек се е потрудил да го направи. И е стоял така, вършил работа на някакви хора. Сега не ти трябва бюст. Сега ти трябва някой, това дето му викат пиар. Те правят бюстове. Устройстват ги, нагласят ги и така имаш фотошоп. Могат да те направят всякакъвто искаш бюст, доста по-бързо. Така че сега бюстовете са други. Предмети ще събирам, докато ги намирам. Значи, като го видиш нещо, че отива на буклука, заслужава да изгориш 100 км бензин да отидеш да го прибереш.